Здравейте! Ще разгледаме един от новите модели на Huawei P8 Lite. Сравнително нов модел е. Ето това е кутията, с която идва той. Бяла, без особено много надписи по нея. Да речем стилна. Вътре в нея имаме окомплектовка, която включва зарядно устройство, кабел USB, както и слушалки, които са между другото с доста хубав дизайн. Малко наподобяват тези на iPhone, даже не много малко. Зарядното между другото е на 1 мА, не е на 2. И имаме естествено и отпътване, книжка с инструкции в комплекта. Самият телефон като дизайн е доста стилен между другото, в случая както виждате това е черната версия, има и бяла. Телефонът е изцяло от пластмаса, въпреки че лайсната, която отстрани е направена като метална, принципно си е пластмаса, но иначе много хубаво, много стилно и приятно е направен. Ето го как изглежда отзад. Има стъкло при камерата. Хубавото, което е, че самият телефон идва с фабрично поставен протектор на екрана, който е доста добре залепен между другото. Бутоните се намират ето от тази страна на телефона. Имаме бутон за увеличаване и намаляване, Power бутон имаме и тук може да видим двата слота, които са или за две SIM карти, съответно една на този слот, или за една SIM карта и тук на място на SIM карта примерно може да поставите SD карта. В горната част намираме 3,5 изход за слушалки, микрофон. И тук отдолу имаме два отвора, които правят заблуждението, че има два високоговорителя, но всъщност не е така. Имаме един високоговорител при този отвор и тук при другия имаме втория микрофон, който всъщност е основния и естествено микро USB порт за зареждане. Апарата е с 8-ядрен процесор, чипсета е на Huawei HiSilicon Kirin, който е, самия му модел е 620, всяко ядро от процесора има 1,2 ГГц частота, с 2 ГБ RAM памет е телефона, вътрешната му памет е 16 ГБ, като, както казахме, има и слот за разширение, до 32, вероятно и 64 ГБ карта може да се сложи. Камерата е 13 мегапиксела, заснема Full HD видео. Предната камера е 5 мегапиксела, заснема 720p видео, с два микрофона е, както казахме, при което вторият микрофон, който е разположен в горната част на апарата, той служи за това да записва стереозвук при запис на видео. Екрана на апарата е с HD резолюция 720p. Между другото, самата резолюция е изключително приятна, т.е. още при първия поглед така върху самия екран, честно казано трудно се забелязва дали резолюцията е Full HD или HD. Наистина много наситена е пикселната гъстота и екранът е много приятен. Дори от близко, когато го погледнете, т.е. много трудно можете да забележите пикселите. IPS е екрана и е OGS, което означава, че самата технология на екрана е както при по-новите устройства. Между тъча и самия екран няма разстояние и де факто, когато пипате по екрана, пипате едва ли не върху самите пиксели. Gorilla Glass 3 е самото стъкло на екрана. Яркостта на самия екран принципно не е много висока, може би е някъде около 400 нита. Имат модели, които са с по-висока яркост на екрана, в случая този е така с малко по-ниска до към нормална, но не е пък и много слаба така или иначе, така че върши отлична работа. Батерията е 2200 мАh на устройството. Принципно не е голяма самата батерия, има устройства с 3000, над 3000, 5000 мАh има
батерии в момента, но принципно тази също върши отлична работа, защото от тестовете, които му правих, се изкарва цял ден така или иначе, както и да го ползвате, и вечерта зареждате, както всеки друг смартфон. С две SIM карти, както казахме, апарата може да се ползва и само с една. Много хубав звук има, между другото, от високоговорителя, който е за музика, много обемен е, което се дължи на специална камера, която е вградена тук при високоговорителя от Huawei, която прави много обемен и много хубав самия звук. Звука, който е на високоговорителя за разговори, също е много качествен, не е писклив, така доста дълбок и доста хубав е. И една много хубава новина: апаратът е снабден с индикатор за известия. Когато имате пропуснато повикване или каквото и да е друго известие, SMS, ето тук при сензора за близост има диод, който свети, и то в най-различни цветове. Модулите, които притежава апарата, това са GPS, а GPS също поддържа, GLONASS също поддържа, има компас. Телефона, светлинен сензор, сензор за близост, поддържа 4G, Wi-Fi и 3G, което си е нормално. Също така има и Wi-Fi hotspot, може да си го използвате като рутер. И производителността, която като цяло има телефона, значи още при първия преглед, когато хванете апарата в ръце, забелязвате, че то работи наистина много гладко. Самите слайдове, преходи, скрол, който правите при менютата, е много гладък. Работи на много кадри самия апарат, няма абсолютно никакво насичане при слайдите, всичко върви изключително гладко. Също така просто няма приложение, което да стартирате и то да се замисли. 8-ядреният процесор си върши работа в пълния капацитет явно, което е похвално за Huawei. Абсолютно всяко едно приложение стартира на момента, каквото и да натиснете. Така че от към производителност смея да твърда, особено след тестовете всичките, които съм направил лично, че апарата завидно бързо и завидно гладко и, както се казва, мазно работи. Друго, което прави впечатление, това е сменящите се тапети при всяко едно отключване на апарата. Както виждате, ето сега правим друго отключване, което е много интересно, между другото. Има си собствена галерия за тапети при отключване. Ефектите, които са направени, са много красиви също така. Общо взето, за красота, самият апарат е много красив. Менюто, интерфейса, който също му е доста красив. Той си е собственост на Huawei. Това си е лично техен лаунчер, но прави много красиво наистина, така или иначе. Другото, което може да кажем и което много потребители ги интересува, това е апдейтите. Да, телефона според Huawei, според много така от това, което съм прочел, ще поддържа апдейти най-вероятно до Android 6 според някои слухове, но принципно, още както го купите и както го включите, той ви казва, че има излязъл апдейт. При закупуването апарата е с Android версия 5.0.0 и след апдейтване получава 5.0.1. Апдейтът го има наличен, така че веднага, щом си го закупите, може да си го апдейтнете на 5.0.1. В момента като цяло се очаква апдейт 5.1.1 да излезе за апарата. Аз също го очаквам. Би трябвало да е скоро, поне според Huawei, според сайта на Huawei. Друго, каквото може да кажем за него, примерно може да разгледаме камерата и нейните функции. Ето това е камерата. Имаме няколко режима. Имаме режим разкрасяване. Активирайте съвършено селфи и така нататък, за който иска, т.е. всеки може да, за който иска може да си направи селфи. Това е режим на селфи. Има много функции камерата, така или иначе. Имаме ето тук ниво на разкрасяване, който може да увеличаваме. Естествено режим снимка.
режим на видеоклип. Имаме един много забавен режим, който се нарича забавено движение. Само че не знам с каква цел е направен. Когато се заснеме нещо на този режим, той излиза на изключително бързи кадри. Явно самия превод не е много точен забавено движение, защото забавено движение би трябвало да е нещо съвсем друго. Както и да е, имаме нещо много забавно между другото при камерата. И това са самите филтри, които може да добавяме. Има много филтри между другото. В момента много снимки се правят с най-различни филтри, което е доста популярно в социалните мрежи. Тук го имаме и може да го ползваме. Друго, което може да кажем за апарата, това е една от неговите функции. Когато влезем в меню, тук откриваме режим за пестене на енергия, енергоспестяващ режим, и ето тук имаме няколко опции за пестене на енергия. Една от тях е нормален режим, при който апаратът си работи така, да се каже, на пълна пара. В момента, както виждате, е поставен на интелигентен режим. Интелигентният режим оптимизира както процесор, така и абсолютно всичко по телефона, за да бъде с така по-оптимизирано използване на енергията. И имаме ето такъв режим, наречен свръх, който когато го активираме, запазва само основните функции за обаждане и съобщения и се препоръчва, когато пада батерията. Когато го активираме, апаратът се превръща в буквално една слушалка, която хаби минимално електроенергия и става само за набиране, за съобщения, да си видим контактите и за нищо друго. Става също така черно-бял, но хаби изключително малко ток от батерията. Така че е много полезна тази негова функция. Колко издържа батерията? Вероятно всеки се пита. Както казах, тя е 2200 мА, но всъщност се издържа доста добре. Колкото и да си играете с него, каквото и да правите, един ден ще ви издържи. Реално, ако искате тя да падне и не му изключвате екрана и постоянно го държите в интернет или на някоя игра, да, за 4 или 5 часа вероятно ще я свалите до към 20%. Но един ден изкарва със сигурност, съвсем не е слаба батерията. Така че не се притеснявайте. Имаме също така една много интересна функция при него. Може да разгледаме и нея. Тя се нарича защитени приложения. Това означава, че може да изключим дадени приложения. Когато направим това, при заключване на екрана, самия апарат ги изключва веднага, което помага много за пестене на енергия. Както знаем, на всяко едно приложение хаби от тока на батерията на дадено устройство. Тук обаче това е решено точно чрез тази функция. Спирате всички приложения, които не желаете да работят, ето по този начин, и при заключване на екрана те не работят. Естествено, може да оставите дадени приложения да си работят, като Viber, Skype, Facebook, в смисъл, когато някой ви пише, да може да си отговорите и да ви даде известие, естествено. Има още една подобна функция, която е също толкова полезна. Тя се нарича мрежови приложения. Намира се в менюто тук, при която ето тук давате отметка или махате отметката на всяко едно приложение, съответно за мобилни данни или Wi-Fi данни, което означава следното. Дадено приложение може да му разрешите достъпа до интернет или да му го спрете. Както знаете, всяко едно приложение на Android, незнайно защо, каквото и да е, държи постоянна връзка с интернет и с сървъри на разработчици и така нататък. Така е направено, както и да е, всички това го знаем, което не само хаби данни на заден фон, но хаби и батерия. Точно за това е направено това приложение на модела, който разглеждаме. На всяко едно приложение от тук може да му спрете достъпа до интернет, което означава, че
ще сте сигурни, че то не хаби данни на заден план. Друго какво може да кажем за модела? Самия модел има известяване, което пак се активира или се премахва от опциите ето тук от настройките за пестене на енергия. То е свързано пак с пестенето на енергия, така или иначе. Самото известяване представлява известие ето тук отгоре в менюто за известия на дадено приложение, което хаби голяма част от енергията на телефона. Когато имаме такова приложение, така да го наречем по-голям консуматор на енергия, веднага получаваме отгоре известие, че еди кое си приложение хаби повече енергия. От тук може да го спреме. По този начин наистина може да си спестиме доста енергия, защото ще си спираме сами приложенията, които ни хабят много ток. Също така самия софтуер на телефона има инсталиран оптимизатор на RAM паметта. Това е ето този бутон. Това е уиджет като цяло, който е под формата на бутон. Нарича се оптимизация и когато го натиснем, то автоматично изчиства RAM-та и ускорява устройството. С едно натискане телефона става малко по-бърз. Като цяло аз не виждам смисъл от него, защото каквото и да правите на него, когато и да го правите, той винаги върви по един и същи начин, светкавично, така че този бутон ще го забравите автоматически и дори няма и да го използвате. Друго, което може да кажем, имаме и един уиджет инсталиран, бутон за заключване на екрана, което означава, че вместо да, както знаем, хардуерните бутони за заключване и не само за заключване, за увеличаване, намаляване, след време, следствие на многото натискания, те се повреждат. Така или иначе, това е винаги при всеки телефон, именно заради това имаме софтуерен бутон за заключване на екрана. Когато го натиснем, екрана се заключва. И още нещо много интересно, има функция, както на някои модели LG, екрана може да се отключва не само чрез хардуерния бутон, но и с двойно почукване на екрана. Тази функция също се активира от менюто, може да я спрете, може да я включите, но е много удобно. В случая означава, че модела може да го изключвате, да го заключвате и да го отключвате изобщо без да пипате хардуерния бутон. Много удобно. Телефона също така има функция при заключен екран да може да рисувате даден жест на екрана и съответно този жест да включва на момента дадена функция. Да речем, може да си нарисувате символ C върху ето така заключен екран и той да ви включи камерата. Може да си изберете какъвто и да е жеста, съответно да си изберете този жест да ви включва дадено приложение веднага. Една много интересна друга функция на апарата е, че когато ето така е със заключен екран, може да натиснете бързо два пъти бутона за намаляване и той снима абсолютно на момента от заключен екран. Дори ви показва колко бързо е направил снимката, а той наистина много бързо прави тази снимка. Това е в случай, че някъде искате бързо да извадите телефона и да штракнете нещо на момента, преди да сте го изпуснали. Вадите от джоба телефона, два пъти надолу натискате волумето, той снима на момента. Снимката се запазва веднага. И все пак, както видяхме, телефонът е добър, но както всеки Android телефон има дадени бъгове, минуси, грешки, както и да ги наречем, които следва да бъдат изчистени с следващи апдейти, които чакаме с нетърпение. Това, което можем да кажем от тестовете, че един от минусите, грешките, които са допуснати при софтуера на телефона, това е при камерата. Когато зададете да снимате видеоклип, за съжаление, по време на снимането камерата не фокусира. Доста интересно и от една страна доста глупаво, но все пак за това са апдейтите, така че
чакаме апдейт, който да оправим това нещо. Но, естествено, винаги има едно но. Това много лесно може да се оправи. Може да си свалите каквато и да е друга камера от Google Play. Например, в случая аз съм свалил Open камера, която може също да си инсталирате. Камерата е, между другото, с много повече опции от оригиналната, която е на телефона, така че може да я използвате без реклами и наистина се снима много хубаво с самата нея. Open камера се нарича, пак казвам, може да си я свалите, да си изтеглите от Google Play. Ето това е тя. С нея телефона фокусира перфектно, камерата си работи идеално, снимките са перфектни, както казах, много повече опции има, така че изобщо това, че не фокусира по време на видеозапис камерата, т.е. приложението за камерата на апарата, оригиналното изобщо не трябва да ви притеснява. Но има още един бъг самия телефон, така да го наречем, който е при писането. Когато започнете да пишете бързо на клавиатурата, понякога се повтарят самите букви, които натискате. Но това е при доста бързо писане. В смисъл прави така наречения double tap на дадена буква. Когато пишете бързо, ще го забележите. Понякога една буква се повтаря по два пъти, което също се оправя доста лесно. Просто трябва да задържите пръста си една идея малко повече върху самата буква. Не просто да го докосвате набързо. Да, знаем, че всеки се стреми да пише бързо, но в случая просто една идея малко по-бързо, по-дълго трябва да си задържите пръста на самата буква по време на писане и проблема изчезва. Това може да кажем за телефона. Видяхме оригиналното меню и естествено всеки може да си го разкраси от там нататък, както си желае, да си свали каквито си желае приложения за камера, за писане и за така нататък и да си го промени както желае. Както казах, очакват се апдейти за телефона. Вероятно, каквито и бъгове да има, ще бъдат изчистени. Най-важното е, че телефонът е стилен, с Gorilla Glass, с HD много хубав екран и като цветове, и като резолюция, с хубав звук и най-вече много бърз, наистина, и много гладко работиш. Принципно в момента, в който го хванете и слайднете на него и отворите едно-две приложения, се влюбвате в самата му работа. Просто удоволствие да се работи с него. Мога да ви покажа примерно как би изглеждал телефона с малко променен дизайн, примерно как би изглеждал с Go Launcher. Това е лаунчер, който може да се свалите от Google Play. Ето, в случая аз съм го направил точно по този начин, с еднакви иконки, разни уиджети за увеличаване, намаляване на яркост, на звук и така нататък. Може да си го направите наистина по много красив начин. В галерията откривате както негови wallpaper, така и всички ваши неща. Ако не ви харесва как изглежда галерията му, може естествено да си свалите друго приложение за галерия. В случая ще може да видим как изглежда екрана с малко по-светъл wallpaper, да речем. Естествено, от горната част намираме преките пътища, които са зададени както при повечето Android, за Wi-Fi, за Bluetooth, пряк път към настройки, за въртане на екрана, звук, за екранна снимка. Имаме фенерче, естествено, функцията фенерче. Как да няма. Бутона за мобилните данни, GPS-а. Тук естествено се намират всичките му известия.
Като заключение мога да кажа, че за цената, на която в момента се предлага апарата, е наистина много приличен, много бърз телефон, качествен е и честно казано, който и телефон да изберете в момента на пазара, няма как да не откриете даден бъг, дадено нещо, което чака апдейт, за да бъде оправено. Така че не се притеснявайте. Оттам нататък всичко е вече въпрос на избор и на марка. Това е от мен. Представих ви телефона. Надявам се, че както и той, така и ревюто са ви харесали.